Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим за новите мерки, които влизат в сила от утре сутрините в Гърция, а също и за пропаста, която зайна в отношенията между Франция и мюсюлманските държави. За това поред след малко. Сега вижте по-важното от деня, което се случи до този момент в различни часови пояси. Германия влезе в сила частична карантина заради бързото разпространение на коронавируса. Културните и развлекателни обекти не работят. Туристическите пътувания са забранени. В повечето провинции е разрешено събирането на членове само на две домакинства, максимум до 10 човека. В Белгия също прилагат по-строги мерки от днес. Ще работят само магазините, които продават храна, аптеките, сервизите за коли, обществените парални и магазините за цветя. Въвежда се вечерен час, който е различен според областите. В столицата Брюксел ограничението е от 22 до 6 сутринта. Продължава издирването на оцелели в развалините след земетресението в турския град Измир. 3-годишно момиченце беше изведено живо изпод отломките след престой от 65 часа. Майка му и 4-те деца са били затрупани в апартамента им. Земетресението в петък със сила 6,9 по Рихтер отне живота на най-малко 81 души, 79 от тях са от Измир. Двама тинейджери загинаха на гръцкия остров Самос. Антифренските протести в мюсюлмански страни не стихват. Хиляди демонстранти се събраха пред посолството на Франция в Джакарта, за да заклеймят изявление на френския президент Емануел Макрон за исляма и защитата му на правото да се показват карикатури на пророка Мохамед. Подобни протести имаше и в Бангладеш. Там се събраха най-малко 50 000 демонстранти. Те призоваха към бойкот на френските стоки. Според организаторите, участниците са били над 100 000 души. От 6 часа утре сутрин Гърция въвежда нови мерки срещу разпространението на COVID-19. Какви са те, сега ще разберем от Катя Пева. Катя, здравейте! Кажете ни най-новото, какво трябва да знае всеки, който има намерение да пътува за Гърция. Добър вечер от Гърция. От утре влиза в сила карантината в област Атика, където се намира Атина и всички области в Северна Гърция. Според специалистите, изключително критично е положението в Солун и Серес. Затова в тези две северни области има допълнителни ограничения. От утре в тези два града вечерният час е от 21 часа. Излизането само с потвърждение по телефона с SMS. А след 21 часа само при изключителна необходимост. Прекратяват се полетите вътрешни и международни към летището в Солун. Работят само магазините за стока от първа необходимост. Останалите търговски обекти се затварят. А реално Гърция е разделена на две. В областите с карантина са валидни следните ограничения. Затворени са заведения, нощни клубове, стадиони, киносалони, фитнеси. Работят само кафенетата за поръчки по домовете и сандвичи. Отворени остават аптеки, магазини за хранителни стоки, фурни и бензиностанции. Забранява се събирането на повече от 9 души. Държавните и частни компании преминават към онлайн работа поне 50% от персонала, там където е възможно. По отношение на личните автомобили трябва много да се внимава, защото наредбата е до 3 човека с шофьора. Маските не са задължителни, ако в автомобила пътува семейство с децата. Но много хора платиха глоби, чужденци и гърци, за формално поставена маска. Ако тя не покрива лицето до очите, глобата е 150 евро. Такситата само с един пътник. Градският транспорт и корабите с пътници до 65% от капацитета. Университетите учат дистанционно, отворени остават само училищата. Обстановката е много динамична и затова разпоредбите и ограниченията от утре, те са реално за 2 седмици и до месец, но всичко може да се промени. Катя, защо Гърция въвежда тези много сериозни и много затегнати мерки? Дали случаите са много нараснали напоследък или пък е по-скоро превенция? Правителството реагира с забрани на базата на данни на Министерството на здравеопазването. Много бързо се предава заразата, огнища има в цялата страна. При европейски праг на заразяемост 4%,
В Гърция се движи около 11. Като бройка в сравнение с другите европейски страни, заразените не са много. В последното денонощие са 1680, но в Солун 450 от тях. Правителството се страхува, че реално здравната система няма да издържи. Дори за Солун активираха от днес план за извънредни случаи. Реално има в готовност хеликоптери да транспортират болните в други райони, в други болници, ако тези в Солун не издържат. Нека на финал да кажа как приемат гърците тези мерки, защото видяхме в Европа на много места има протести. Спазват ли ги и така добронамерени ли са към тях? Вижте, в Гърция хората не протестират, защото има доверие на щаба и на правителството. Реално недоволни са всички. Още повече в секторите, които спират работа, защото това води до фалити и безработица. Но всички носят маски, спазват дистанция, защото глобите са много солени, а полицията не прави никакъв компромис. За сега, въпреки ограничителните мерки, които са за Серес и Солун и въобще за Северна Гърция, граничният пункт Промахон Кулата е отворен за влизане на чужденци с познатите условия, адресен код и отрицателен тест, а карантината в област Атика и Северна Гърция, която влиза от утре, за един месец, а извънредните мерки за Солун и Серес са за две седмици. Благодаря много. Ще следим ситуацията. Катя Пеева от Гърция. Преди малко ви показахме какви са протестите в мюсулманските държави срещу думите на френския президент Емануел Макрон. Сега зад мен виждате неговите думи, неговия твитър от днес, който гласи: виждал съм прекалено много лъжи, искам да съм ясен. Това, което правим във Франция, е да се борим срещу тероризма, който се извършва в името на исляма. Той отнел живота на повече от 300 наши граждани. Какво се случи между Франция и мюсулманските държави? Ще коментираме сега с Тони Николов. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Видяхме какво се случва. Острите думи, които идват от президента Макрон. От друга страна, протестите в мюсулманските държави. Бяхме свикнали Франция дори да е така посредник, да е някакъв мост между мюсулманския свят и Европа. Включително и с случая с българските медици беше така. Какво се случи? Защо зейна тази пропаст? Защото нещата опряха до това, което може би е сърцевината на Френската република, т.е. свободата на словото и то радикалната свобода на словото. Това са принципи, залегнали от Френската революция, от един много важен закон от 1905 година за разделяне на държавата от вероисповеданията. И това, което Емануел Макрон в момента прави, той се опитва да обърне малко медийното русло и да покаже, че всъщност той говорил за свободата на словото и срещу ислямистите, не срещу исляма, че той лично, може би дори в свое лично качество, не одобрява тези карикатури или поне не е склонен да смята, че с такива средства трябва да си служим, но свободата на словото безкрайна, не той е накарал Шарли Ебдо да ги публикува, което не се разбира обаче в ислямския свят. Това са два различни свят. Там се смята, че Франция атакува и обижда мюсюлманите, или поне така беше представено. Включително, за съжаление, трябва да кажем, че репликите дойдоха от един държавен глава, Реджеп Тайип Ердоган, президента на Турция. Да. Защото едно е, когато духовници или представители в отделни държави го казват, друго е, когато го казва лидера на една много голяма страна и тя член на НАТО, освен това, което би трябвало да е съюзническа на Франция. Но не може да не отбележим една еволюция или поне промяна в отношението на френската държава, защото когато първоначално бяха публикувани тези карикатури, президента не застана по този начин да ги защити. Дори по някакъв начин имаше лека дистанция, мнение, че те биха могли да бъдат обидни към исляма. Но дойде бруталното убийство на френски учител Самюел Пати и това промени всичко. Същото беше на времето през годините с различни публикации на Шарли Ебдо. Френската държава винаги е казала да има свобода на словото, но честно казвам, има много процеси срещу Шарли Ебдо. И то не само от мюсюлмани, от християни, от евреи и така нататък. Нали, едно такова издание ние го наричахме Трънче в петата на времето. Но сега това, което променя, това убийство на учител. А днес всички деца във Франция, днес е първият ден след ваканцията на Си Свети, всъщност ще им бъде четено едно много важно писмо на Жан Жорес, на социалиста Жан Жорес, към френските учители от 1888. Той казва: учители, във вашите ръце е Франция, защото вие ще направите граждани. Ще направите хора такива, каквито искат.
т.е. устояване на демокрацията, на свободата, на правата на човека. Всички тези неща са азбучни за Франция, но вижте, има ето един разлом на цивилизации, това, което не се разбира. За съжаление, френската държава има много проблеми с, да ги наречем, поколения вече, които се преселват от Близкия изток, нали, от арабския свят, от мюсюлманския свят, които обаче не приемат ценностите на републиката и оттам се водят тези спорове за халала, за тази допустима за християни, за мюсюлманите храна в столовете, за бани само отделно, за басейни, за момичета, за братки в училището и всичко това, което знаем. Да. Да, изглежда, че френската държава не успя да интегрира своите мюсюлмани и това като че ли поставя един много голям въпрос, защото така те са по-склонни и по-лесно могат да бъдат радикализирани. Социологическите проучвания показват, че един голям брой обаче от френските мюсюлмани са добре интегрирани в обществото. То това е проблем въобще за интеграция не само Франция, а в Европа, за един общ модел. Но там е работата, че има и напрежение, има особено следващите вълни, които идват от Тунис, от Марокко и така нататък, които не подлежат. Случая с терориста Брахим А, както ние го знаем, с точка не знаем дори фамилията му, т.е. напомням, човека, който направи просто закла по брутален начин трима души в Ница, всъщност е точно такъв. Става въпрос за тунизиец. По презумпция тунизиец е човек, който идва от френскоязичния свят. Нали? Така, оказа се, гледах интервю с неговата майка Паула Рабия, тя говореше на арабски. И тя каза, ти защо си Франция, ти не знаеш френски, му казала тя предишния ден. Идва един човек от някъде, който нали, минава през Лампедуза, завърта се в Италия, там има някакъв фиш, и казва, искат да го експулсират. Идва буквално предишния ден във Франция, може би едно денонощи, носи какво носи Франция, да си един голям нож и Корана. И как да бъде интегриран? Нали си представям и сега тези въпроси, които си ги задават французите, си ги задават италианците, задават си ги представители на други страни. Какво правим ние с тези вълни? Изведнъж се появяват едни хора. Европа не знае как да реагира с това нещо. От една страна е съпричастността, приютяване някакви хора от войната, но тунизиците, които пристигат голямата си част, а такъв беше и човека, който направи атаката, пак напомням отново в Ница на Промнад де Зангле, 86 души с камион също идваше оттам. Изглежда, че Европа продължава да не знае как да се справя от една страна със своя хуманен подход, приемането на бежанците, от друга страна с това действително да може да дава някакъв отпор на радикалния ислямизъм. Огромен дебат във Франция тези дни. Говори се, казват всеки път, дори един голям френски журналист, Жак Жулиар, каза, всеки път имаме един и същи сценарий и той с три изречения следния. Първият ден настъпва терористичния акт, е потрес, на другия ден всички се обединяват, боли ги, цяла Франция, хората плачат по улиците, прегръщат. Има съпричастност. На третия ден държавата обявява много строги мерки, на четвъртия вече всичко се забравя и се връщаме пак в изходно положение и нищо не се случва. Добре, но сега виждаме много сериозни протести, включително в мюсюлмански държави и тези призиви да бъдат бойкотирани френските стоки. Може ли това действително да създаде едно така глобално отношение и проблем на Франция или пък два вида прогнози виждам на френски икономисти. Едните гледат какво се случило с предишни опити за санкции срещу Съединените щати в мюсюлманския свят. След няколко месеца общо взето не са успявали. Това, което в момента се изчислява е, ако френският стокооборот с въобще на външния износ е някъде около 48-50 милиарда евро годишно, т.е. с този свят е около 3%. Но вероятно до 1 милиард, 1 милиард и нещо могат да стигнат загубите, преките загуби. Сега, разбира се, има много големи договори френски, включително Франция изнася самолети за Катар, строи метро в Доха и така нататък. Големи инфраструктурни проекти. Ако те бъдат поставени под съмнение, нещата ще станат сериозни. Въпросът е кой от центровете в исляма ще надделее. И той е много интересен анализ, защото Ердоган искаше в своето изявление той да бъде този център. Общо взето другите гледат Египет, който е по-скоро център на арабския свят, а трети гледат Иран, това са шиитите. Така че различни са центровете, не е ясно точно там как играта на балансите на сметките ще излезе. Ако се опитаме да направим не тази икономическа сметка, а по-скоро една дълбока геополитическа сметка, кой би изгубил повече, респективно спечелил повече, ако действително този трап между Франция и от една страна Европа, защото много европейски правителства подкрепиха Франция в случая, и от друга страна тези мюсюлмански държави се задълбочи и се оголеми. От конфронтацията губят всички, защото конфликтът може да бъде много сериозен. Това, което се страхуват обикновените французи, е, че ще има нова вълна на туристични актове. Специалистите им го казват. За съжаление, всеки ден виждаме след случая в Ница, имахме прострелване на православен свещеник в Лион.
и нови, и нови, и нови инциденти, и всички с свито сърце ги наблюдават. Но има нещо, което французите си казват, и аз го виждам в тези анкети, които правят телевизионните канали с тях, че ако се мине една граница, те отстъпят Франция, просто няма да бъде вече Франция, няма да бъде свободата на словото. Но не може да има и живот постоянен страх от терористични атаки. Знаем романа на Мишел Уелбек, в който предвижда Франция като халифат. Това вече да, за радикалната антиутопия, но и там се говори първо за дълго време. Знаете, от дълго време обаче Европа живее със страха от атентатите. Не само Франция. Просто живеят от много дълги години. България също се оказа, ако си спомним атентата на летище Сарафово, че не е пощаден от тези процеси. И страхът е общ и това е света, в който живеем. И за съжаление, пандемията и терора се свързва с един наистина възъл от змиосойници, нали, по някакъв начин. Една кратка прогноза, как според вас ще затихне ли този конфликт или напротив ще ескалира спрямо от това, което виждаме в момента в света? Трудно да се каже. Според мен ще стихна, тъй като пандемията в някакъв смисъл ще наделя. Аз мисля, че при тези мерки за сигурност, които се въвеждат и във Франция, по някакъв начин, може би в следващите месеци това ще даде. Но той няма да изчезне този конфликт. И другия голям дебат във френското общество е, вече се мисли за един тип, може би малко по-голяма толерантност. Това католиците във Франция го предложиха. Все пак дали има една граница, канадският премиер Джастин Трудо, голям приятел на Франция, на френски го произнесе, тези карикатури не се показват част от света, но Франция смята, че това пък е наследството на революцията, много се гордее с него. Архиепископът на Тулуза каза, че в свобода, равенство, братство, той им предлага да се акцентира върху братство, дори малко повече, отколкото върху свобода, и че това е част от решението. Благодаря за вашия коментар, ще следим темата. Продължаваме с поглед през океана, последен ден преди изборите в Съединените щати. Според днешните данни от проучването на BBC за надпреварата в Белия дом, кандидатът на демократите Джо Байден води с 52% пред настоящия президент Доналд Тръмп. Знаете, решаващия ден за Съединените щати е утре. И винаги се питаме с какво печелят или с какво губят избиратели двамата кандидати. Какво привлича американците в вижданията на двамата? Вижте едно субективно мнение, изразено от рибар в щата Мейн. Американският рибар на Омари вярва, че Доналд Тръмп може да спаси икономиката на страната му. Той живее на остров Слонс Айланд в щата Мейн, място приятно изненадано от фокусирането на Тръмп върху заетостта на американците. Администрацията на Барак Обама затваря големи части от източното крайбрежие за риболов по екологични причини. Той го направи, за да обслужи еколозите. Не го е грижа за хората, които живеят тук, и според много рибари това беше злоупотреба с властта. Днешните рибари имат повече съзнание за околната среда от всички наши граждани. Джойс има обяснение за икономическата страна на занаята си. Цената на омарите се покачва заради силната икономика. Искам бизнесмен, който ще укрепи бързо икономиката. Според Джойс, Тръмп е разбрал колко е важно за рибарите да не работят на загуба, състезавайки се с канадските доставки за Европа. Ако Байден бъде избран, той няма да има нашата подкрепа, казва Джойс. За разлика от остров Мейн, кандидатът на демократите Джо Байден води пред президента Доналд Тръмп сред жителите на предградията в 6 ключови щата, според проучване, публикувано от Newsweek. Проучването е извършено в щатите Аризона, Флорида, Мичиган, Северна Каролина, Пенсилвания и Уисконсин. 50% от анкетираните са дали категорична подкрепа за Байден, докато 39% подкрепят Тръмп. А според учените, които изучават климатичните промени, преизбирането на Тръмп ще направи невъзможно ограничаването на глобалното затопляне. Президентът оттегли Америка от Парижкото споразумение, чиято цел е избягването на опасно затопляне на Земята. Планът на Джо Байден за климата, напротив, ще даде на света шанс за борба, смятат учените. От утре ударно ще ви информираме за всичко за президентските избори в Съединените щати с нашите специални пратеници, сътрудници и коментатори. Това беше всичко за днес. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане!